И здравейте хора, днес ще играем именно Brawl Stars. Разбира се, аз не съм от най-добрите, това са ми купите. Днес имам някакви новини, да ги гледам. Не съм с много герои, трябва да ги апгрейдна. Но днес главно ще се концентрираме върху три героя. Фанк, Кенжи и Барли. Като целта ни е да изпълним ето тези квестове. Първо тази и после малко на ход зона. И малко с честовете. И дуел ако може. Значи, първо ще нацикаме фан, като мисля му купа нещо. Добре, ще го апгрейднем. Да, виждам, че имах този скин. Ма той е тъп. Така. С кого казах, че ще играя? Да, нокаут. Добре. Може и това. Ама аз искам нокаут. Не знам ли играм. Балерина капучино асасино. Съжалявам, сте ми влезнали в такова тъмвогата. Между другото, относно това, че нямаше видео дълго време, нямах идеи. Преди няколко имах идея за Майнкрафт, но тя беше просто не ми се снимаше, мързеше ма и беше много трудно. Така трепиме, крием. Добре, отиваме при Колет, защото тя е на ръба на смъртта, аух на 36. Свържих на 36 хора. Като ще гледаме да не загубим, после ще имам малък анбоксинг, но той няма да е някакво както преди коти и всякакви други работи. Забравяйте, съм далечен. Добре, умрях. Молим се на нашите да успеят. Заминахме, то се е видял. Потвей си бустер, ако чакаш. Като пътя няма такова. Това път зад как не я трепе. Загубихме. Добре. То ще май не се иска, не искаш и ще ли да умира. Пускаме един вип. И се стягаме, защото не може да губим. Добре. Надяваме се. Той ще ни остави победата. Той е наш човек. Аре бе, хора. Братаре бе. Ползвай си го, какво чакаш. Тъпо ми стана за стюто. Момент. Паталог. Ето го стюто профил. Как се добавяше във ред, бе? Паталог, профил. Окей, ето. Така. Сега. Супер. Добре, чест казал си. Тук с кой си играе?
Сенпите. Аз съм готов. Чакаме. Аз съм реди. Братаре, бе. Аре, бе. Аре, де. Аре, де. Which brewer pick? Кой герой да сложи тук? Лери, лалер. Добре, чу не да слушай. Трябва някой далечен, който... Трябва някой далечен, който... Колко да кажем. Добре, и тик също става. Надяваме се да става. О, защо е такава? Честно, това ли е игра? Ние да се лепосаме на чест. Лоша карта. Лоша проклина като. Чай те помогне на това. Ела тебе, ела бе гъв. Опа. Виждам те. Долу лапичките. Само, че малко ме притесняваш. Не. Как ще ме запалиш така нагло? Айде, ние сме приятели. Как ще ме запалиш така? Айде, ние сме приятели, не може така сега. Ох, ама то тик играе, между другото. То тик играе. Добре. Добре, умря ли бе? Как ще ни форат? Ама аз нон-стоп убивам Амбър. Ай, защо не ми бягай? Добре, бягай. Загубихме ли? Ще смина на честовете. Той е по-хубав. По-хубава е картата. Не. Добре, тук може да игра с Макс. Тук ще е добре да пусна Макс. Охо, тъмън ми е на кредит ход. Другото, вие как сте? Добре ли сте? Какво правите? То скин за колко е? 29 май. Добре. Няма значение. Тук да ме убият и да не ме убият. Ево. Как ще ме убиеш? Да, запознай. Чиба, бе. Елате тука. Шимпанзини, бананини. Уау. Пак Сатурн. Не. Втора загуба.
Поне взех квестовете, така че... Ха. Това ми е целта, добре. Дайте на тази карта. Аз ще играя с Барли. Аз ще цъкам с Барли. Goodbye, GG. Добре. Ако с Барли изкъсам, не знам с кой. И чакаме. Ето, най-накрая. Добре. Защото, вие имате ли Brawl Stars? Колко копи сте, добре ли сте на ранкет? Аз на ранкета съм голд. Аз ранкет изобщо не играя, защото мразя да играя ранкет. Чиба бе, как ме дразни това Едгар. Ела, красавица, ела. Елате да умрете. Не вити? Не. Чиба. Не бе. Кой да сменам да разпечеля една шибана игра? Няма нека. Аз не имам кризи ход. Да, отдавна не съм играл. La banca Saturnista. Също отново искам да се извиня, че нямаше дълго време видео. Така, почваме, стягам се. Аз за този герой горе-долу съм добър. Не съм какво става тук, бе? Не, изчезвам. Изчезвам, че тук ще срещна смъртта, тъй като гледам. Едгърчо и също не ме гледай. Ако ми скочи, той ще скочи, очевидно, че ще скочи. Как успях да го убия? Ляпака се турна с турнита. Добре, тя се сбият. Така, идвам, пускам ти 2 игри, ти умираш. Това не е май... такова, така се каже. Да, таковата им. Май беше с... че нещо... Това супер и беше някак по-далечен. Давай код. Давай. Ти му... Добре, не можеш. Не, реално не си добре. Тома 750. Пускай му един супер лайк. О, епик. Вие с мен. Знаеш ли какво? Той има. То не. Давай, мъжки. Лирилилалира. Офлайн. Аз левкам няма да го чакам. Лабака Сатурнита. Добре, имаме Крол, Дайнамайк. Дайнамайк ли? Що казах Дайнамайк? Добре, почваме. Събуждай се ти. Виждаме
Супер. Пускаме рибка. Роса. Ти няма да бягаш. От тук. Защо няма да бягаш? La vaca Saturna, Saturna, la vaca Saturna, Saturnita. Не. Помисли, брат. Ако умреш, ако те намеря някъде. Аре бе, давай, не. Аз на вас имам да ви го връщам. И то гнусата. Ще берете. Събуждам се. Ударно, бейби. Да, аре, много препа. Ма то гаджет. Охо, мой си, няма да бягаш. Лабака Сатурна, Сатурнита. Кой ви е любимия брейн от като се замислиш? Охо, 1000, добре. Да видим какво ще трябва да отворим. Джемове. Още един. Колко стара дропа? 5 стара дропа и 20 джема. И ако имах плерайка. Добре, да видим кои квесто има още. Мисля да ги сменят с ранкета. Да, нещо друго. Голд. Виж как знаете. Добре, пускам за Сенвера. Не знам кое е най-силния ви мутация, да. Коя ви е най-силната мутация? На мен лично е инфо, но мисля, че би трябвало да има едно цунами. Грей, защо ме гледаш така? Защо ме гледаш така? Нещо лошо ли съм направил? Брат, къде скача той, бе? Ема тука Не, лапака се трудна Сатурнита. Махайте се. Лирилиларира. Брат, откъде са тия байци? Много са досадни. Фриго, камело, пуфа, фарти. Да, може да бягам някъде. Не, досадни паячет. Да, аз нямаше къде да ходя. Ако бях скочил го, сигурно пак ще е добре. Територите, пак е добре. Суши, хайде. Добре. 2 сушите. Нищо. Фриго, камера. Добре. И право ще наира. И ги отваряме 11 неща. И ги отваряме. Да, няма да ни поко. Романтика. Лабака Сатурнита. Добре. Айде да почваме. Така. Този от суши, ако не се бъркам. Да, суши. Да, работа суши беше. Добре, така. Той крепе много. Да би се може списа. Така. С толкова да правиш трахим. Има поне е толкова зле, да ми лъжа мутацията. Уви. Мисли,
Добре. Шаутам. О. Не го бягаш. А така. Ще се научиш. Ти си бил много споко. Споко. Ох, добре, измислих една риба. Добре, продължаваме. Даже имам 15%. Колко яко. Не. Маса, нямам патрони. Защо? Аз там къде имам целия храст. Как ми убийницата? Мизерник. Няма. Ще си го взема. Мале, добре, че е мутацията. Да, майка бъл, мерси. Така, си има. Пускам си регенерацията. Отново шуда. Добре. Къде си? Хайде. Няма да се скриеш. Мать, писи. Брат, как му се опуска срещу Едгар. Тролимеро, троличина. Брат, къде? Тролимеро, Зуба. Давай. Добре, Стардроп. Епик. Ей, нищо. Имам ли 12? Почваме, хора, почваме. Митик. Да, брат! Аре, стига, бе! Веднъж ще ми се падне митик и ще се падне най-големия вукук. Изчезвай, бе. Вземаме си това. Аре, хора, стискайте палци. Супер. Нищо. Още такова. Джеймс. Моменти. Последен стар дроб. И още такова да видим. Така. Скоро отварям. Па това съм накрая. Ще отворя Legendary. Супер. Еми, хора, това ще от мене. И като последно си взема един скин. Добре. Че са толкова добре. Идвам тук и ще си взема. Също с не. Котиски. Не, също си ги пазя. Да, ще ги пазя. Еми, хора, това е от мене. Много ценно се обещавам да кача видео или още не знам. Ще видя. Еми, хора, чао от мене, това е. Бай.